В Стокхолм приключи неформалната среща на аграрните министри от Европейския съюз. Основната дискутирана тема беше потенциалът на селското и горското стопанство да допринесат за нарастваща ресурсно-ефективна биоикономика и устойчиво развитие. По думите на шведския министър Петер Кулгрен, който председателства срещата, тя е била ползотворна и е дала добра основа за поставяне на устойчиви цели за бъдещо сътрудничество. Докато бяха в Швеция, министрите бяха на няколко учебни посещения, които демонстрираха условията за шведското селско стопанство и шведските иновации и изследвания. Тези посещения бяха възможност да се подчертае значимата роля, която иновациите като електрифицираните селскостопански превозни средства ще играят в следващия етап от развитието. На заключителната пресконференция агрокомисар Янош Войчеховски благодари на Швеция за успешното европредседателство, преминало под знака на кризи. Срещата с шведските фермери беше добра възможност да дискутираме как се прилага общата селскостопанска политика в Швеция, както и стратегическия план. Много съм доволен, че можах да установя, че тук няма големи проблеми. Освен това, искам да подчертая, че комисията е направила необходимото за използването на двете части от кризисния резерв за подкрепа на фермерите в Европейския съюз. Първата част са 100 милиона евро за 5-те държави на първа линия. Подготвили сме се да активираме и втората част от резерва, която е в размер на 340 милиона евро, които ще бъдат разпределени сред останалите 22 държави, тъй като и те са засегнати от войната и от природни бедствия.